Всяк сутрин продължава с една тема, която наистина ни вълнува, защото суровината и цената на газа взе да поевтинява, но дали ще поевтине топлоенергията, произвеждана от централите и от топлофикациите. Всичко това, разбира се, предстои да разберем. Има ли изкривяване на цената и тази и това изкривяване ще бъде ли коригирано с поевтиняването на газа. За всичко това, разбира се, ще си говорим с енергийните експерти, професор Атанас Тасев и с Атанас Славов. Георгиев. Добро утро. Добро утро. Нека да започнем наистина с темата по същество. В крайна сметка ще плащаме ли по-евтин ток? Знаем, че това предстои сега на 6-месечният отчет на КЕВР, но има ли такива индикации? Значи, вижте, най-общо казано, да, но трябва да си имат предвид някои особености. Първо, ние говорим за това, че цената на преференциалния ток, който произвеждат топлоцентралите, които са в режим на когенерация, ще бъде намалена поради това, че се намалява цената на основната горивна компонента. Това е природния газ. Говорим само за централи, които консумират природен газ. Сега въпросът е обаче с колко и как. Защото тук трябва да си има предвид светото тайнство на ценообразуването. Това, че общо взето в ценообразуване, което в регулаторен режим, се покриват всички разходи. Те са постоянни и променливи. В даден случай се намаляват променливите разходи. Тези променливи разходи, които намаляват примерно с около 20% цената на газа, не означава, че със същите пропорции ще бъде намалена цената на електроенергията от тези централи и евентуално цената на топлинната енергия. Защото около 80% в себестоеността на топлинната и електрическата енергия, това са разходи за закупуване на газ. И като се има предвид, че не всички топлофикационни централи са в режим на когенерация, то тези пропорции ще бъдат различни. Веднага искам да кажа, че този преференциален режим не е произвол на регулатора, защото очевидно става въпрос за кръстосано субсидиране. Т.е. цената на топлинната енергия би трябвало да бъде значително по-висока, но тя се компенсира с това, че цената на електрическата енергия е висока. Това е по силата на директива от 2004 година, която стимулира индиректното използване на газа, т.е. трябва да мине през няколко стадии да се произведе електрически топлинна енергия, която повишава коефициента на трансформация, т.е. първичен енергиен източник, крайни енергийни за крайния потребител, стига до почти 0,8-0,9%. Добре, да чуем и господин Георгиев. Председателят на КЕВР казва, че това поевтиняване ще бъде използвано за да няма изкривяване на цените, да бъде погасено това изкривяване, което се е получило през годините. Всъщност, какво означава това? Да, това изкривяване се засили през последните десетина години. Като единствената цена, която знаем, че е напълно точна, е цената на природния газ, който получаваме от Русия. Знаем, че тя се индексира всяко 3 месече според цените на петролните продукти и фиксинга на долара. Оттам тази цена, вече влизайки в системата на ценообразуване на КЕВР, при отразяването и в цената на топлофикациите, както каза професор Тасев, имаме два компонента, топлинна енергия и цената на електроенергията, произведена по комбиниран начин. Но при нас дисбалансите в България бяха засилени през тези 10 години в цената, крайната цена на електроенергията. И когато един потребител трябва да реши по какъв начин да покрива нуждите си от топлоенергия през зимата, ако той разглежда природния газ, електроенергията и топлинната енергия от топлофикациите, тези дисбаланси всъщност дават неверни ценови сигнали. Или иначе казано, газификацията в България през последните години се разви с по-бавни темпове от очакваното, тъй като природния газ все пак идва на една реална цена, такава каквато ни се доставя отвън. Докато при избора между топлинна енергия и електроенергия видяхме, че много домакинства избраха електроенергията, нещо, което никъде по света не се случва. Защо се получи така? Защото всъщност крайната цена, която получаваме, а тя не е
точно цена, тя е административно определена тарифа, не покриваше всички разходи през годините. Сега това, което е дадено като заявка от доцент Иванов, председателя на КЕВР, е, че ще имаме едно постепенно ребалансиране на тези цени. Това няма да е лесно, защото виждаме сега, че пак намаляването на цената на топлинната енергия ще е по-малко. Дали ще има намаление в цената на електрическата енергия и с колко точно очакваме да видим в края на 3 месечето. Веднъж създадени тези дисбаланси е трудно да бъдат след това компенсирани. Добре, ще ми се обаче да си поговорим и за темата, че това, което каза премиера през уикенда, че на 19 април започваме да дупчим за собствени залежи на природен газ. Това нещо няма как да не се случи, предвид, че румънците вече почерпиха този опит и имат собствени залежи. Значи, вижте, има определени особености. Очевидно е, че при тази международна конюнктура все пак големите нефтени гиганти инвестират в подобни мероприятия. Знаете, за Силистар беше спечелен от Шел. Всъщност говорим за това, че от 19 започват дълбоките сондажи в Хан Аспарух. Само, че разликата между Нептун и Хан Аспарух е там в Нептун е около 900 метра, тук са почти 2 км, което силно оскъпява. Освен това, 3D измерванията, които са направени, т.е. обемно изобразяване на геотектониката, показва, че има газови капани, но нито един метод от предварителните изследвания не може да гарантира, че там има газ. Очевидно ще има някакви количества газ, но веднага искам да кажа, че когато казваме наши количества газ, не трябва да забравим, че това е концесия. Което означава, че концесионерът по рисковете ще направи инвестицията, след това той ще определя цената, на която да продава природния газ. Разбира се, идеалният вариант беше, ако ние имахме достатъчно средства за да инвестираме, тогава подземните богатства са изключително държавна собственост, държавата инвестира, държавата ще определя цената. След това обаче при откриването на тези количества газ, веднага искам да кажа, че нашата газова инфраструктура все още не е готова, макар че се извършват предварителни действия. Компресорните станции се модернизират, ще бъде рехабилитирана националната мрежа да се вдигне капацитета до около 8 милиарда кубически метра. Прави се интерконектор към Румъния, защото представете си, че ние започнем да добиваме, т.е. концесионерът започна да добива около 3-4 милиарда кубически метра газ. Това означава, че при дългосрочните договори с Русия ние не можем да се откажем. От тях ще трябва тези количества газ да се изнасят. Къде да се изнасят? Трябва газова инфраструктура. Не можем да ги изнасяме с втечняване и през Босфора и Дарданелите. Така че всяко предимство има своите недостатъци, но във всички случаи факта, че има проучвания и има очаквания за газ, ни поставят вече на газовата карта достатъчно солидна на световната газова. Колкото ви разбирам, решението е в газовия разпределител Балкан. Това е един от източниците, защото за да има разпределител, това е в крайна сметка и виртуална схема. Това не е толкова физическа, т.е. трябва да има различни доставчици, различни количества газ и трябва да има, разбира се, спот пазар. Това са общо взето формулите, които определят това виртуално понятие газов хъб. А вие знаете, че Южен поток умря, но да живее сега газовия хъб Балкан. Тоест, ние някак си трябва да останем на газовата кара. Ито като транзитираща, и като произвеждаща и нетен износител на газ. Очаквам това да се случи. Разбира се, не толкова скоро, колкото нашите политици обещават. Добре, да продължим темата и с господин Атанас Георгиев. Какво става с интерконектора с Гърция? Ами очакваме се още да видим какъв ще е интереса на компаниите търговци на газ. Знаем, че обявен открития сезон за заявка на количества. Аз очаквам да има интерес към този интерконектор, но не трябва да забравяме, че той е част и от Южния коридор. Тоест развитието по Южния коридор ще определи интереса на газовите компании и към интерконектора Гърция-България. Виждаме, че трансадриатическия газопровод през Гърция-Албания до Италия така се движи напред. Има развитие по дейностите за избор на строители и строителство.
Очакваме да видим какво се случи с трансанатолския газопровод в Турция, тъй като виждаме, че там ситуацията не е много стабилна. Всички тези геополитически развития, включително затоплянето на отношенията в Кипър между двете държави, източно-средиземноморското равнение, където очакваме да видим как се случи баланса между Израел, Турция, Кипър, Гърция, дали ще има източно-средиземноморски газопровод. Всичко това ще определи и в частност този по-малък проект. Аз очаквам, че ще има интерес към него. Още повече, че има от дълги години интереси от страна на Румъния да се транзитира газ през България, който да достигне от техните газоразпределителни компании. Така че надяваме се този проект да се случи, но не бива да забравяме и съществуващия интерконектор при Кулата, където трябва възможно най-скоро да бъде осигурена възможност за така речените виртуални доставки на газ, така че да може местните потребители в България, ако искат да сключат алтернативни газови сделки с други доставчици, а не само с Булгаргаз, да имат възможност да го направят. Добре, искам сега обаче да ви върна към голямата тема в енергетиката. Може би беше постигната една финансова стабилност. Това е новината в енергетиката, но ако си говорим за либерализация на пазара, продължава да има субсидиран играч в лицето на Марица Изток 1 и 3. Ще ми се сега да видим един репортаж, който направи Апостол Апостолов за американската централа AES. Дали ще покрие дълговете си към мини Марица Изток 2 и кога държавната НЕК ще погаси дълговете към частният инвеститор. Нека да видим този заплетен казус в видеоматериала. Дълговете на Националната електрическа компания към двете частни американски централи в Маришкия басейн възлизат на близо 2 милиарда лева. Плановете на държавата са българският енергиен холдинг, под чиято шапка е НЕК, да погаси сумата с кредит. Преговори се водят с няколко банки. So regarding the financing process, so we understand that we are in the final step. В момента сме в последния етап на преговори и очакваме масовото споразумение между Български енергиен холдинг и Национална електрическа компания. Очакваме двустранния договор да бъде финализиран до няколко седмици, най-вероятно до началото на април. Следим много внимателно, както преговорите с банките за финансирането, така и развитието на сектора. С оптимизъм можем да отчетем, че се наблюдава стабилизиране на сектора заради навременните намеси на регулатора. Ние пък от декември редовно си плащаме фактурите към Националната електрическа компания. В началото на април миналата година американските централи се договориха с НЕК да намалят с 65% цената на тока по дългосрочните договори, които продават на държавата. За да стане това обаче, НЕК се ангажира да погаси всички неразплатени суми. Тъй като разговорите с банките кредиторки все още не са приключили, съществува вероятност и да не се стигне до отпускане на заем и НЕК да остане без средства, които са и необходими, за да се разплати. Преди всичко, продължавам да твърдя, че въпросното споразумение за кредита трябва да бъде приключено възможно най-скоро. В момента офертата е на масата и е добра възможност да приключим процеса с натрупаните задължения към нас. Това ще се отрази добре както на централата, така и на всички свързани с нея в енергийната система. Голяма част от забавените плащания ще отидат в мини Марица Изток 2 за изпълнение на инвестиционната програма и за сигурността на хиляди работници. Ако не се развият благоприятно обстоятелствата, може ли да се стигне до съд? Това не е вариант, който бихме желали да използваме. Ако няма друга възможност, може и да стигнем до арбитражно производство. Пак повтарям, смятаме, че сделката за кредита ще бъде финализирана. Света лъч в развитието на сектора виждат и от ресорната парламентарна комисия. За мен трябва да има предоговаряне на тези цени. В сегашната ситуация, пазарна ситуация, те са високи, знаете, за тези фиксирани договори. Министъра на енергетиката е предложил един пакет от промени, за да влезе в сила това се вземе заем. Намалението, което може да бъде постигнато на тази база, е около 100 милиона на година, което не е малко и допълнително ще облегчи положението на НЕК, така че трябва да има предоговаряне, няма да е лесно. Дали ще се оправдае този оптимизъм или съдът ще реши казуса, ще стане ясно след по-малко от месец. Добре, ще има ли арбитражно дело или ще има предоговаряне?
Как ги виждате нещата вие? Малко отзад напред въпроса да върнем. Тук се смесват няколко казуса. На първо място високата задлъжнялост на обществения доставчик НЕК към електроцентралите, най-вече от регулирания сегмент на пазара. Това, което беше съобщено през седмицата, миналата седмица, е, че дисбаланса се е намалил през последната година, но натрупаните задължения остават. И опитът е да се разрешат, като Български енергиен холдинг, компанията майка вземе заем, срещнаха трудности, защото всъщност лошото финансово състояние на НЕК зарази и Български енергиен холдинг. Ако успее Български енергиен холдинг да вземе кредит, с който да финансира ликвидността на НЕК, ще бъдат изчистени голяма част от старите задължения и ще може да влезе в сила споразумението между двете частни централи, Марица Изток 1 и 3, с НЕК за намаляване на цената за разполагаемост, което е част от общата цена. А по-генералният проблем, който остава да се реши, е как всички количества, които НЕК изкупува като обществен доставчик, да бъдат реализирани, тъй като по последното ценово решение от миналата година НЕК купува, извинявайте, около 1,4 пъти повече енергия за регулирания пазар, отколкото продава на регулирани цени. Със всеки следващ потребител, който излиза на свободния пазар, това съотношение се увеличава и съответно по-скъпата енергия трябва да бъде компенсирана по друг начин. По какъв? Едно от предложенията на Световната банка, което чухме през миналата седмица, е за така наречените договори за разлики. Mm-hmm. Тоест да се развърже, образно казано, енергията от субсидията. Или централата, Марица Изток 1, 3 или възобновяемите източници да продават на борсата по двустранни договори енергията на такава цена, каквато определи пазара. А разликата, която им е била обещана през последните 10-15 години, разликата да се покрива дали от фонд сигурност на енергийната система или от друг механизъм, който да гарантира, че те ще получат обещаните им средства за възвръщане на инвестицията, която са направили в страната. Мислите ли, че биха се навили на такъв вариант? Ако те получат в крайна сметка същата сума, по-скоро да, но това минава през индивидуално предоговаряне с всеки един от тези инвеститори, не може да стане силово. И трябва да се започне възможно най-скоро, тъй като този процес може да отнеме дълго време. Професор Тасов. Ами вижте, и в това студио съм го казал, че това е новият модел за излизане от ситуацията, който фактически беше публикуван от регулаторната комисия и то звучи много елементарно. В сектор възобновяеми енергийни източници, от сега формулата беше задължително изкупуване, продължителен период от време, той е различен, на преференциална цена. Сега отново се остава задължително изкупуване, само че на пазарна цена, за дълъг период от време, като разликата се покрива от или задължение към обществото, или фонда за стабилност на енергийната система. Тоест, производителя не страда. Или най-общо казано, и тук съм го казвал, има едно просто правило в законодателството. Един проблем, който възниква в определена среда, трябва да бъде решен в същата среда. Политиците създадоха проблема, сега политиците се взеха да го решават поради изключителната критичност и както виждам, вече има първите признаци и те се виждат по финансовите показатели, започва да се решава. Иначе, формално погледнато, някой би казал, абе вижте какво, даваме 1 милиард, а евентуално ще получим друг милиард. Но това ще постави енергетиката на пазарна позиция. Отиваме към СДВР, където започва пресконференцията на ръководството. Там е и главният секретар на МВР. Нека да чуем. Може ли не си малко назад? Ако имаме време, дайте ми така сценично указание. Айде, по-добре да изчакаме да ни включат, защото може да се слуша така, че да влезем на някакъв кафе, так, където да не е много ясно зрителя. 4 минути. Чао така. А така? Че там много се скучи. И ние чакахме 20 минути. Да. Здравен уикенд ви се запомни. Ще ми се обаче, докато сме на такава тематика, рязко да сменим социална тарифа. Възможно ли е това да се случи в България с цел да бъдат спрени злоупотребите с енергийни помощи? Ами вижте, разбира се, отдавна основният проблем в енергетиката беше, и всъщност това беше грешка на политиците, че те смесваха икономически и социалния вектор. Сега тези вектори се разделят.
И наистина по някакъв начин трябва различните източници да компенсират хората, които не могат да плащат, а цените да бъдат такива, каквито са. Сега друг е въпросът как това да се случи. Между другото имаше идея и тази идея и сега не е лишена от смисъл. Определя се някакъв праг на консумация и сам преценяваш дали примерно 100 кВт-часа са ти достатъчни. Т.е. ако смяташ да се правиш на състоятелен, значи следващите 101 кВт-часа трябва да си ги плащаш от 0 до 101 по по-високата цена. А ако не, сам можеш да прецениш, че ти си социално слаб и се задоволяваш с тези 100 кВт-часа. Казвам, всичко това е условно. Защото най-добрият измерител е електромерът. И очевидно ще се върви по тази линия. Плюс, разбира се, не трябва да забравяме помощите за хората, които не ползват за топлинна енергия, електроенергия, а ползват дърва и прочее. Явно държавата трябва да се намеси, за да се махнат тези изкривявания в енергетиката. Аз смятам, че по-скоро тези тарифи или разделянето на потребителите на групи е по-трудно за администриране и може да създаде нови неочаквани проблеми. Един по-точен вариант би бил да има пазарна цена или определена цена, която да покрива всички разходи на дружествата по веригата. Помощите да са насочени към тези домакинства, които не могат да покрият сметките си. И нещо по-важно, да се покриват не само разходите за потребление, но и разходите за енергоспестяващи инвестиции. Т.е. ако ние имаме жилище, в което енергията отива в околната среда, с тези помощи да се гарантира, че всеки лев за потребена енергия ще остане в това жилище. Вие отваряте и темата за санирането на жилищата, за да не се губи топлоенергията. Да, и то именно в тези домакинства, които трудно покриват и сегашните си сметки. Мисля, че при един такъв модел на подкрепа целево за тези домакинства, които имат нужда не за всички, ще е много по-справедлив. И подобни модели виждаме и в други пазари за други стоки и услуги. Понеже мога да се говори, че потребителите също ще могат да участват на либерализирания пазар. Това кога обаче ще се случи? Защото това май само се говори, а то е много далеч в бъдещето. Еми вижте, тук сме го коментирали, че крайна сметка индивидуалният потребител директно да участва на пазара няма никакъв шанс. Той има своя шанс чрез доставчиците на електроенергия, това са търговците, които досега, това бяха електроснабдителните предприятия, те се грижат за вас, защото електроенергията е динамичен показател и някой Добре. Трябва да балансира. Прекъсвам ви. Отиваме отново към Седер Вере, Младен Маринов и главният секретар на МВР. Ще ни кажат какво всъщност се е случило след операцията в Стрелбище. Нека да отидем на живо. От самото начало пое контрола на ситуацията. В по-късен момент се включих и аз, когато така се наложи включването на командосите от специализирания отряд за борба с тероризма. Кажете ми, кой беше този ключов момент? Бих казал, че не можем да говорим само за един ключов момент от цялата ситуация, за няколко етапа на развитие на ситуацията. Естествено, първо беше получен сигнал в 13.59 по линията на 112 за лице, което е възпроизвело изстрели, скандал. Естествено, на място отиват първият патрул, който е най-близък на столично районно. Полицай, патрулни полицаи, отивайки на място, това е един ключов момент, тъй като те отиват без да познават ситуацията с нормалното снаряжение за деня извършване на полицейска дейност. Отивайки на място, установяват лице, което веднага оценяват с неадекватно поведение, обаче въоръжено с огнестрелно оръжие, боен пистолет. Естествено, лицето насочва пистолета срещу тях. Благодарение на бързите действия, те успяват да се прикрият и в същото време да запазят живота на дъщерята на въпросното лице, като извеждат с тях и я завеждат в безопасност. За пореден път обаче говорим за човек, който има оръжие незаконно притежавано. Установихте ли това оръжие? Защо е в него? Откъде е? От колко време е? И за един или за два пистолета става въпрос? Стигнем и до там. Аз ви казвам как започва ситуацията и оттам нататък как се развиват действията. До този момент ние нямаме информация това оръжие законно ли е, незаконно ли е, какъв калибър е, каква система на оръжие и така нататък. Незабавно чрез дежурната част са уведомени всички сили, включително и аз.
първите действия, които бяха направени да се обезопаси района, да се преустанови движението на лица към опасния район, да се блокира лицето да не разширява своята зона за действие. Беше сформиран бърз щаб на място с включване на всички възможни сили и средства, които имат влияние върху ситуацията. Незабавно бяха предприети мерки за установяване на контакт с лицето от служители на Института по психология на МВР. Бяха ползвани първоначално канали за комуникация с лицето от близки. Естествено, лицето поиска да разговаря с лице, което той посочи. Въобще това е тактически способ на колегите от Института по психология. Той беше използван. Жената, която говорила с него. Да, беше поискал не тази жена, която говори вчера с него, а друга жена, която към онзи момент искаше да разговаря с него. Естествено, ние намерихме жената. Беше дошла при нас. Правихме опити чрез нея да въздействаме върху лицето. Като първата ни основна цел беше да го разделиме с оръжието. Естествено, не проработи това нещо, тъй като лицето беше в изключително неадекватно състояние, не възприемаше това, което му се говори. Тогава ли се стигна до изстрели срещу органите на МВР? Не, това беше в късния следобед на съботния ден. Естествено, падна мрак. През цялото време се извършваха други действия, установяване, контрол на ситуацията, точки за наблюдение, разузнаване, дали евентуално няма и друго оръжие. Всички тези действия вървяха паралелно с комуникацията с лицето. Докладвах на главния секретар ситуацията. През цялото време поддържахме връзка. Както виждате, той беше също на терен. Оценката на ситуацията беше такава, че ние трябваше да имаме възможност за реакция по всяко време, но самата ситуация не налагаше такава реакция с оглед тъмнината, с оглед на това, че лицето най-вероятно нямаше да разбере, че това са служители на полицията, ако при евентуална интервенция вътре в помещението. Преценихме, че ситуацията налага използването на допълнителни сили, които да са специално оборудвани, да имат специални умения, специална психологическа подготовка за издръжливост, тъй като не ставаше въпрос за терорист или лице от тежката криминална престъпност, а за психично болно лице, което притежаваше огнестрелно оръжие и стреляше с него. Нека да стигнем до оръжието. Обаче, установихте ли сега какво е това оръжие? Едно ли е, две ли са, законно ли или не е? Значи, как е придобито, все още не може да се каже. Това, което можем да кажем, е, че оръжието е незаконно притежавано. Оръжието е доста старо, оръжието, с което произведе изстрели. Впоследствие вчера при следствените действия бе намерено и второ оръжие, което не е използвано вчера от обекта. Също незаконно ли? Също незаконно притежавано. Значи хората понякога извършват и престъпления. Това по никакъв начин не е съотносимо с дейността по КОС. Тези оръжия не са били никога притежавани законно. Това отваря ли въпроса как да се следи това за оръжието? Знаете, и Светляскович говори. Той дали е дал някакви обяснения към момента, също е важно да чуем. До момента лицето не е давало обяснение. Както казах и вчера, поради силната си нервна превъзбуда, той не беше и в състояние да даде такива обяснения. Добре, как се получи така, че все пак това, който е ваш бив служител, беше толкова труден за пробиване в продължение на толкова дълго време? Как си го обяснявате? Ами аз мога да ви го обясня последния начин. Ако въпросното лице имаше така свободна волева нагласа, а не продиктувана такава по някакви болестотворни причини, може би неутрализацията му ще да приключи с елиминиране още на втория, третия час. Говорим за болест, обаче той не е освидетелстван. Това отваря ли въпроса при нас по принцип как се случва, макар да не е точно ваша работа? Абсолютно не мога да ви отговоря на този въпрос, защото той е така свързан с професионални знания и умения. Факт е обаче, че въпросното лице е претърпяло инсулт, и след инсулта, когато е протекал някакъв процес на възстановяване, е започнал да дава такива, нека ги наречем, отклонения. Така
така. Аз ви предлагам дори да не говориме, тъй като лицето още не е освидетелствано. Значи не е ясно това негово поведение, дали не е вследствие на инсулта и на болестно състояние или психично заболяване.